Предимство в продажбите. Как да го получите, да го запазите и да продавате повече от всякога. Дейл Карнеги, Джей Оливър Кром и Майкъл Кром. Резюме на книгата. Каква е основната тема на книгата? Дейл Карнеги е американски писател и лектор. Той създава система на обучение за личностно развитие, привличане на клиенти, корпоративен тренинг и публично говорене. Книгата, която пише в съавторство с Джей Оливър Кром и Майкъл Кром, е практическо ръководство за осъществяване на повече продажби. Според авторите, доверието и изграждането на взаимоотношенията с клиентите стоят в основата на успешните продажби. Преди да осъществите контакт с потенциалните си потребители, разберете техните желания и нужди. Ако видите процеса на продажбите от гледната точка на другите, ще можете по-лесно и по-бързо да приключите дадена сделка. Предимство в продажбите помага на читателите да привлекат нови клиенти и да станат най-добрите в своята работа. Книгата е предназначена за всички продавачи, търговци и предприемачи, които искат да подобрят отношенията с клиентите си, както и за всеки, който търси нови възможности. Какво друго ще научите от книгата «Предимство в продажбите»? Дейл Карнеги, Джей Оливър Кром и Майкъл Кром показват на читателите как да овладеят процеса на продажбите и да реализират повече сделки. Пречките пред успешните продажби могат да бъдат много. Всеки ден професионалистите в тази област се сблъскват с най-различни препятствия. Съветът на авторите е да планирате критичните моменти още преди самата продажба. В книгата ще откриете как да направите това, използвайки известните принципи на Дейл Карнеги. Тези методи ще ви помогнат да разберете гледната точка на вашите клиенти, а това ще доведе и до повече продажби. Винаги търсете нови възможности за продажби. Случвало ли ви се за първи път да свирите на музикален инструмент? Отначало го разглеждате и проучвате, но това ви отегчава доста бързо. Едва след като го усвоите, разбирате колко е приятно. Принципът е същият, когато става въпрос за търсене на нови клиенти, т.е. за проучване на клиентската база. Колкото повече се упражнявате, толкова по-приятно ще става самото изживяване. Ако се страхувате да търсите различни възможности, не забравяйте, че без да посеете семената на новите взаимоотношения, няма как да можете да съберете дългосрочна клиентела. Без практика не можете да достигнете до точката, в която всъщност се наслаждавате на общуването с хората. Така че първата стъпка е да осъзнаете, че търсенето на нови клиенти и възможности ще ви доведе до повече продажби. Авторите съветват читателите да измислят и да дефинират стратегия на търсенето, която да практикуват дългосрочно. Изключително важно е тази стратегия да бъде управляема и постижима. Например, можете да си поставите за цел да осъществявате по 5 нови контакта всяка седмица. Ако сте постоянни в общуването, до края на годината може да имате 200 и дори повече нови клиенти. Когато става въпрос за други възможности за продажби, не пренебрегвайте и съществуващата си клиентска база. Добър начин да видите дали настоящите ви потребители имат други нужди, които можете да задоволите, е използването на диаграма на възможностите. Какво можете да направите ли? Вземете химикалка и лист хартия и начертайте една таблица. Запишете вашите продукти и услуги по колони отляво надясно по оста Хикс. След това запишете клиентите си по редовете на оста Y нагоре-надолу. Ще получите нещо като решетка. Докато преминавате през тази решетка, вижте къде новите възможности за продажби се припокриват с настоящите ви клиенти. След като определите с кого искате да осъществите бъдещ контакт, е време да разработите план за действие. Изграждането на доверие между вас и клиентите ви е изключително важно, за да се справите с оплакванията. Авторите съветват читателите да се отнасят с уважение към своите настоящи и бъдещи клиенти. Спомнете ли си кога за първи път седнахте зад волана на лека кола? Гледайки таблото, вероятно сте се чудили за какво са предназначени всички тези бутони и безброй копчета. След като шофирате за работа всяка сутрин в продължение на 20 години, всичко това отдавна вече не ви притеснява.
Това е така, защото шофирането постепенно става като ваша втора природа. По същия начин трябва да се справяте и с продажбите. С придобиването на повече опит можете да обърнете всяко оплакване от страна на клиентите във ваша полза. Много е важно да разберете разликата между липсата на интерес от страна на клиентите и желанието за преговори. Единственият начин да научите какво мислят потребителите за вашия продукт е като им зададете правилните въпроси. Например, ако клиентът каже «Мисля, че търся нещо друго», можете да го попитате «Какво точно търсите?». Ако проблемът се състои в това, че цената е твърде висока, можете да отвърнете «Защо мислите така?». Дейл Карнеги дори препоръчва да накарате клиентите да споделят своите възражения и оплаквания с вас. За целта е необходимо да задавате въпроси. Попитайте ги, има ли нещо, което ви кара да се колебаете? Какво не е наред с нашия продукт? По този начин вие ще получите нова информация. Тя от своя страна може да ви помогне да предложите вариант, който удовлетворява и двете страни. Ако искате да постигнете положителни резултати, следвайте повтарящия се процес на продажбите. Представете си, че сте попаднали на безлюден остров. Отчаяно обикаляте наоколо, за да търсите помощ. Точно тогава виждате пред себе си един самолет. Установявате, че в резервоара има много гориво, а двигателят изглежда, че работи добре. Облива ви вълна от облегчение, но само за кратко. В един момент вие осъзнавате, че всъщност не знаете как се управлява самолет. Ами сега? За съжаление, това е чувство, което повечето търговци изпитват твърде често. Точно както се нуждаете от определени умения, за да пилотирате самолета, така трябва да сте напълно оборудвани за всяка стъпка от вашето бизнес пътуване. Без солидна подготовка ще оставите всичко на случайността и вероятно ще претърпите неуспех. Продажбите винаги са процес и включват едни и същи основни елементи. Разделяйки този процес на по-малки стъпки, вие разбирате какви действия трябва да предприемете, за да осъществите една сделка. Според авторите, цикълът на продажбите трябва да се повтаря отново и отново, докато започне да произвежда последователни, положителни резултати. Дейл Карнеги смята, че процесът на продажбите започва още преди да се срещнете с потенциалния си клиент. Първите 3 стъпки, които трябва да предприемете, са: първо, да определите кой се нуждае от вашия продукт или услуга; второ, да създадете персонализирана стратегия; и трето, да осъществите контакт с бъдещите си клиенти. Нещо, което трябва да имате предвид, е, че в основата на продажбите стоят нуждите и желанията на вашите клиенти. Това означава, че успешните компании имат интерес да разберат гледната точка на потребителите си, а не просто да им продадат своята стока. Използвайте персонализирани и привличащи вниманието подходи. Представете си, че сте мениджър човешки ресурси в голяма компания. Един ден получавате брошура, започваща с думите «Уважаеми клиенти». Следва информация за новия метод на фирмата за подбор на персонал. Не звучи особено впечатляващо, нали? Много вероятно е просто да изхвърлите тази брошура. А сега си представете различен сценарий. Заедно с брошурата получавате мотивационно писмо, което се обръща към вас персонално и започва с думите «Уважаеми господине» или «Уважаема госпожо, забелязахме, че пускате обяви за подбор на инженери». Всъщност, точно това правите, за това сте впечатлени и продължавате да четете. Началото на брошурата ви заинтригува и вероятно ще се възползвате от услугите на тази компания. Всичко започва с една добре написана рекламна листовка. Според авторите съществуват думи и фрази, които могат да предизвикат интереса на потребителите към това, което предлагате. Комплиментите също са интересно средство за привличане на вниманието. Те са ефективен начин за осъществяване на много продажби. Внимавайте обаче да не прекалите. Повечето хора не харесват клишираните изрази. Ако искате да направите впечатление, проучете клиентите си предварително и отправете искрени и персонални комплименти към тях. Въпросите са друг чудесен начин да започнете разговор.
Не забравяйте обаче, че не всеки въпрос е подходящ за начало на вашето събеседване. Задавайте въпроси, които са уместни и отговарят на нуждите на вашия потенциален клиент. Опитайте се да не отговаряте, докато не разберете хората и техните притеснения. Бъдете добър слушател и предложете необходимата помощ. Друг начин да бъдете чути са препоръките. Започването на разговор с думите «Кендра Смит предложи да ви изпратя имейл» приковава вниманието върху това, което ще кажете по-нататък. Когато използвате различни методи за привличане на вниманието, пазете се да не използвате твърде много подходи наведнъж. Нали не бихте могли да облечете всичките си хубави костюми, отивайки на една среща? По същия начин не трябва да прибягвате към всички бизнес тактики едновременно. Не забравяйте, че вашата първа цел е да осъществите контакт с потенциалните си клиенти и да им продадете вашия продукт или услуга. Най-добрият начин да подобрите взаимоотношенията си е като опознавате по-дълбоко себе си и другите около вас. Връзките между хората са ключов момент както на работното място, така и в живота като цяло. Когато осъществявате контакт с потенциален клиент, изградете доверие, като споделите впечатленията на други доволни клиенти. Може би сте забелязали, че повечето филмови афиши включват някакви поощрителни думи, казани от известни критици. Обикновено те използват изрази от рода на страхотен шедьовър, невероятен филм и други подобни. Включването на тези фрази има за цел да убеди потребителите да гледат именно този филм. Тези думи на критиците действат като декларация за достоверност. По същия начин, когато дойде време да осъществите контакт с вашия потенциален клиент, не представяйте собственото си мнение най-напред. Вместо това изградете доверие към продукта, който продавате. Това може да стане, като покажете на потенциалните си клиенти как други хора вече са се възползвали от него. Например, изпратете имейл на потенциалния си клиент, в който да пише следното: благодарение на нашите продукти, друга местна логистична компания успя да увеличи с 50% броя на палетите, които премества. С това изявление вие казвате какво сте направили за подобна организация. Не само предлагате определено решение, но подкрепяте изказването си с ясна статистика. След това можете да продължите и да напишете следното: използвайки продуктите ни, един от нашите клиенти създаде програма за оптимално използване на пространството. По този начин той успя да разшири алеите в магазина си, без да прави допълнителни разходи. Това изявление показва как приспособявате вашите предложения към нуждите на клиентите. И накрая завършете имейла си с думите: ако се интересувате, мога да ви се обадя утре в 13 часа, за да обсъдим вашите специфични потребности и нужди. Това е последният елемент от осъществяването на контакт, по-нататъчното съдействие. Изпращайки такъв имейл, вашата основна цел е да се срещнете с потенциалния си клиент. Когато напишете писмото си по този начин, вие показвате, че се интересувате от нуждите и желанията на съответния потребител. Точно това ще ви отличи от другите търговци на пазара. Как бихте се почувствали, ако някой се интересува точно от вашите нужди? Няма ли да ви стане приятно и да пожелаете да обсъдите по-нататъчни взаимоотношения с този човек? Според Дейл Карнеги, съпричастността към нуждите и потребностите на другите е ключът към добрите взаимоотношения. Кратка биографична справка за авторите. Дейл Карнеги е роден през ноември 1888 в Меривил, щата Мисури, САЩ. Умира на 1 ноември 1955 във Форест Хил, щата Ню-Йорк. Той е писател и лектор. Създава система на обучение за личностно развитие, публично говорене и привличане на клиенти. Карнеги е роден в бедно фермерско семейство. Учи в педагогическия институт в Лоренсберг, щата Мисури. По съвет на майка си се записва в дискусионния кръжок на института. Това решение се оказва повратен момент в неговия живот. Година след постъпването си там, младият Дейл Карнеги започва да побеждава в конкурси по ораторско майсторство, а през последната година на обучението си завоюва всички награди за публично говорене. Веднага след завършването на колежа получава предложение за работа в областта на търговията.
Той я приема и скоро постига значителни успехи. Въпреки това, иска да провери на практика своите открития за силата на публичното говорене и разработва уникална система за обучение на комуникативните навици и общуването между хората. Постепенно започва да прави изследвания в тази област. В резултат на това, неговата система става уникална и дори Карнеги защитава авторските права върху нея. Най-известната негова книга е «Как да печелим приятели и да влияем на другите». Джей Оливър Кром е заместник-председател на борда на компанията Дейл Карнеги, която предлага корпоративни решения за обучение в целия свят. Майкъл Кром е директор в обучителния център Дейл Карнеги от 1978 до 2013 година. Той е член на борда от 1992. Ако искате да прочетете цялата книга «Предимство в продажбите», можете да си я закупите чрез бутона «Купи» на приложението «Бързи книги». Предизвикателство за това как да продавате повече от всякога. Питате се как да станете добър търговец? Не знаете какво да направите, за да постигнете повече продажби? Авторите на книгата показват на читателите как да сключат повече сделки и да реализират по-големи печалби. Пречките пред успешните продажби могат да бъдат много. Всеки ден професионалистите в тази област се сблъскват с най-различни препятствия. Затова е необходимо да се състави план за действие от самото начало. Дейл Карнеги смята, че доверието и изграждането на взаимоотношения с клиентите стоят в основата на успешните продажби. Преди да осъществите контакт с потенциалните си клиенти, разберете техните желания и потребности. Нашето предизвикателство към вас днес е да се научите да продавате повече от всякога. Не знаете какво да направите ли? Ами тогава използвайте съветите на авторите и няма да съжалявате. Ето някои от тях. Първо, изградете атмосфера на доверие между вас и вашите клиенти. Второ, винаги търсете нови възможности за продажби. Трето, привлечете вниманието на потенциалните си клиенти с персонални и интересни послания. Четвърто, бъдете добри слушатели. И пето, интересувайте се от нуждите и желанията на своите клиенти. Сега е ваш ред. Вслушайте се в съветите на Дейл Карнеги, ако искате да продавате повече от всякога и да постигнете предимство в продажбите. Бъдете съпричастни към нуждите и потребностите на другите. Това е ключът към добрите взаимоотношения, а без тях не е възможно да постигнете успех.